злато и светло сребро му блести колесницата нова. Има и златни, огромни доспехи, за чудо и приказ. Не подобава на смъртни да носят такива доспехи, а съвършенно подхождат те на боговете безсмъртни. Бойните доспехи на траките. Една изложба на Националния археологически музей, която представя пред широката публика тракийското защитно въоръжение – шлемове, брони, мечове, копия и наколенници. Над 120 експоната демонстрират уменията за обработване на метал и естетиката на древните майстори в дизайна и декорирането на тракийското въоръжение. Шлем от халкидски тип, открит през 2000 година в саркофаговиден гроб с богат инвентар в пейчова могила от некропола при село Старосело. Той е изработен от бронз и сребро, чрез отливане и е дооформен чрез коване през първата половина на 4 век преди Христа. Над върха на фронтона е запазена сребърна релефна апликация с изображение на змиеного божество. Тялото е с триъгълен контур, ръцете са изнесени симетрично отстрани, а долната част на фигурата се състои от две симетрични двойки змийски тела и малка палмета между тях. В дланите държи главите на горната двойка змии. Експозицията представя 60 шлема. Тракийският тип шлемове се характеризират с меховиден и наклонен напред връх на каската, калота, наречен клобюлус, и набузници, които наподобяват брада. Извитата горна част на шлемовете се идентифицира в археологическата литература с формата на тракийската шапка каузия, с издадена напред качулка, с която е представена в релефи от 4 век преди Христа тракийската богиня Бендида. В митологията на траките Бендида е едно от олицетворенията на великата богиня майка и аналог на гръцката богиня Артемида. Тя притежава силата да обезсмъртява посредством клонката, която държи в ръце и с която е изобразявана върху скални релефи или върху монети. В профила на тракийския шлем се създава представата за устремена напред вълна с завит в спирала гребен. Спиралата е символ на развитието и на безсмъртието. Бронзов шлем с рокца на насекомо, единствен по рода си, открит в село Брестник, Пловдивско от 3 век преди Христа. Ритуално деформиран шлем от неизвестно местонахождение от 4 век преди Христа. В изложбата може да се види тракийският шлем от село Беден, открит през 1972 година. Шлемът е изработен от тънка бронзова ламарина. Набузниците са декорирани с стилизирани къдрава брада и мустаци. С шлема са открити и 6 торби. Шлемът от село Плетена, Благоевградско, е с богата украса, съставена от различни апликирани елементи, някои от сребро, други от сплав на медна основа. Кръглите апликации върху шлема са реконструирани въз основа на запазени изцяло апликации, части от тях и следи от припоите. Те са 6 сребърни, една голяма и 5 малки. Най-интересният елемент в шлемовете тракийски тип е, че набузниците им представят брада с мустаци. По този начин шлемът се превръща в маска. В тракийското изкуство преминалият ценностно изпитание мъж се представя с брада и мустаци. Тракийският тип шлем от плетена е единственият досега, върху чието набузници брадата е представена чрез кичури във вид на пламъци.
Тракийските шлемове са носени върху пластени или кожени шапки, както личи от остатъците от пластена шапка по вътрешната страна на калотата на този шлем и от следите от кожа по други шлемове от Тракия. В изложбата са представени и два много ценни нагръдника, които са друга част от бойните доспехи на траките. Нагръдникът яка от село Мезек, община Свиленград, е датиран в края на 4 век преди Христа. Яката е богато украсена с един ред лъвски глави. Под тях в концентрични кръгове са разположени папратовидни палмети, редуващи се обърнати една нагоре и една надолу. Втори пояс човешки глави в анфас. В най-широкия централен пояс са изобразени вълнообразни ластари, пояс с цветни пъпки и последният най-външен с човешки глави. Нагръдникът е открит в могилата Малтепе при археологически проучвания през 30-те години на 20 век от Богдан Филов и Иван Велков. Този великолепен нагръдник е открит през 1995 година от Георги Титов и Гаврил Лазаров при проучването на Цвяткова могила в долината на Тракийските царе. Учените откриват в нея гроб, в който са положени войн и неговият кон. Могилата е ограбена, но Титов и Лазаров намират освен примитивни съда и множество късове от сребърна позлатена яка за броня. Тя е силно начупена и пръсната на различни места в гроба, но парчетата показват, че притежателят им е бил изключително заможен и влиятелен мъж. На 22 февруари 2022 година, 27 години след откриването си, нагръдникът е реставриран от реставратора Георги Илиев, който работи над него 7 месеца, за да възвърне блясъка му от преди 25 века. Датиране от 4 век преди Христа. Това е времето, в което царуват Икотис I и синът му Сев III. Предполага се, че безценната яка е принадлежала на принц Войн. Според специалистите, начинът на изработка показва, че освен парадна, нагръдникът имал и ефективна защитна функция да предпазва горната част на гърдите и шията на собственика си. И до нагръдника един прекрасен параден шлем от халкидски тип с грифон и богата украса. Впечатляващи експонати в изложбата са наколенниците. Наколенник от Аджи Гео Тулча в Румъния от 4 век преди Христа и параден шлем. Наколенникът от Могиланската могила край Враца е най-добре запазеният от този вид. Той е с височина от 46 см. Изработен е от сребро с позлата и е датиран към третата четвърт на 4 век преди Христа. Горната част на наколенника е оформена като женско лице с бадемови очи. Челото й е покрито с бръшлянов венец. Косата й е предадена в спираловидни кадрици, а на челото се образува хоризонтална плитка. От ушите й висят обици във форма на птици. Широките ленти по лицето, според специалистите, бележат татуировка. Две апликации за конски амуниции от Луковитското съкровище, представящи конници, преследващи лъвове, които вече са застигнати и са под копитата на конете. Ризница, шлем, върхове на копия и меч Махайра са експонатите, открити през 2005 година
голямата могила между селата Маломирово и Златиница от експедиция, ръководена от Даниела Агре. Датировката е началото на втората половина на 4 век преди Христа. Бойното снаряжение, златният венец, пръстенът и останалите находки подсказват, че е принадлежало на владетел. Мечът е с внушителни размери, дължина 81 см и дръжка с дължина 13,6 см. Дръжката е изработена от кост и дърво и е оформена като глава на гръблива птица. Изкован е от цяло парче метал и изисква изключителна физическа сила, за да бъде използван в битка. Махайрата се смята за типично за траките оръжие. Шлемът е халкидски тип с подвижни набузници, изработен от бронзова сплав, чрез отливане, коване, полиране и припояване. На върха на шлема, върху пластина, е монтирана скулптура на триглава змия. В изложбата намират място и фрагменти от летнишкото съкровище. Сребърни апликации с позлата, които са част от конска амуниция. Апликациите представят тракийския войн конник, неговото снаряжение. Според учените, плочките са илюстративен цикъл на подвизите на героя. В изложбата присъства и бойното снаряжение на Сев III от голямата косматка, което е датирано в първата четвърт на 3 век преди Христа. Откроява се мечът, който е един от най-добрите екземпляри, известни досега от античния свят. Дълъг е 61 см. Дръжката му е оформена като глава на грифон, а многопластовото острие е изработено от желязо.